новия репортер на Охрид, ще ви се представя като истинското име Никола, но аз съм Картофа. Или Моисей. И затова просто да ви кажа здрасти, айде. Днешният ден беше доста интересен. Охрид срещна абсолютна нова война. Първата световна Охридска война. Точно тук зад те маркета е бойното поле, както виждате на планетата Бъл. Германеца и другия приятел на Наполеон, той е сайд характер. Помага, човек! Главният генерал. Според новините, главният генерал Миро е махнал се от днешната битка, не знам защо. След като беше напълно победен от нашия генерал Мартин. Ето го шерифа на Охрид. Кажете ми малко, ще кажете нещо за битката. Мисля, че това е доста малко, но ще се включи, защото има кола. Помага, човек! Пази се, че се омаш тук. Нищо, време ще изгние! Много високо налягане! Внимание, като гледате, този генерал не е достатъчно силен да хвърли колата. Ти си в нашия двор! Той събира амуниците. Опа, някой ми звъни. Може би министерството. Майка ми. Охрид Нюс! Не мисля, че ще успеем да оцелеем. Отровният газ ни достигна. Дори аз имам вирус. Картофа умира. Ръцете ми смърдят на война! Внимавайте! Оцелен съм. Тази война е изосточена. Не, пази го! Абсолютен ужас се случва. Метнаха камъни по нас, бутилки пълни с газови отрови. Знам дали ще имаме избор повече. Отпред. Шерифа е планирал, за да не му се случи абсолютно нищо. Аз съм айрата. Да. Нищо няма да му се случи. Трябва да имам нещо за да свързваме. Плавно. Айде някакви Искате ли неща. карпа? Имам една кърпа тук за защита. Защото се връщам от басейна. Имам слънце защита. Това няма да ни помогне тази защита. Грешна защита, влиза. Имам телефон да те движи, но няма. Няма да ни. Аз... Стигна артилерията им! Оставите ми на артилерията. Ами, не мога така. След тогава съм. Тук се изсъпта. На още една! Вие загубите! Вие всички загубите! Къде капачки да си мисля, че За да го изсипе. това е ужасно гнусно.
Не го докосвай. Бе, брати, ще снимаш така. Нямам нуца. Благодаря на всички войници на нашия смел генерал. Не ми от тебе, Путьо. И на всеки за нашата нация. Да живее напред и на величие в нашите земи. Нега! Кой искаш? Ми ти на мен ми показва. Чекай. Тебе какъв ти е проблема? Не искам хора с него са мина. Златна мина ли ти вика? Златната мина! Златната мина! Нещастие, гравитацията е на наша страна. Да, гравитацията е в наша полза. We have the high ground. Не съм аз. Аз просто стоях тук. Имаме много бусно в Охридската ни общност. Тя показва. Мира, имаш ли пута да лиша? Ето ти Кости! Запасите ни. Гравитацията е на наша страна. Къде е Наполеон? Това значи, че Да видя. Браво, десетката! Браво! Какво снимаш? Я снимаш! Защото е една секунда. Какво викат, бе? Той! Туториал как да речите фейк лабубу. И оригиналното е тук ще бъде. Явно. И така. Първо, оригиналното има 9 зъба. Моето има 9. Но не е оригинално. Да. Така, също шите трябва да са така. Ама са така, ама. Краката не трябва да се въртат. Бръщам всичко и главата. Нали много кучилица, нали? И... сега цялото. Трябва да е по-пъвкаво. Много пъвкаво. Много. И да. Пише поп-март, ама не от поп-март. Маля, тук е много... Хора, вижте котка. Козавър. Ей, там имаше. Да, там имаше котка. Ето е там котката. Ето е там, в средата. Добре, аз бих казал да се... Бих казал, че тук е много... Браш, че някой ти е метнал кола и пред опонента генерал Миро ти метна кола, не ти реши със своите сили да се качиш тук. Не само с моите сили, но с силите на цяла пакта се качих тук, освен на момичета, които ни обявиха война преди 10 минути. Да, Девид, ще го отрежа това. Да. И ето нашият шериф, който тича тук като луд. Той е четвъртия човек качил се тук. Той ще ни издаде. Тук е записано. И генерал Миро се качва като петия човек. Генерал Миро, как се чувстваш? Извинявай. Генерал Миро, как се чувстваш тук като... Хора, аз съм първият човек от пакта и Република Враня, който се е качил на Т-маркетът. Отгоре на тавана. Вижте. Там има някакви тераси на хора. И честно казвам, е много красиво. Да ви кажа честно. И там табелата на Т-маркет, брат. Бате, направо като отида там и да скоша и да се прибяга като куче. Не, като някое куче. Там, като виждате, сериозно. Ама малко по... Не бе, внимателно. Но да не ни чуят. Все пак се чува. Чува се. Абе, вижте тук колко лапички от котки има. Ти какво си мислиш? Тука. Как ти е името? Цецко. Айде! Поздрави на Цецко! Бро, и тук... На място не съм бил обаче. Да бе, много е яко. Аз си мислих, че тук ще бъдат керамиди. А не, да бе, аз очаквах да бъде по-желязно, ама... Нали? Ама по-тихичко. А толкова ще се тук. Да ви направи репортаж. Не бе, аз... И третият човек качил се тук е Картофа. Интервю на нашия велик генерал, който ни спаси в битката на... Виж колко, обаче виж на Т-марковата битка. Маркианската битка, да.
Да. Тъй като имаше лоша война, с която скоро ще има новини за нея. Ако някои са били свидетели и участвали в нея, ще разберат колко е жесток. Едно такова... Хора! Да. Хора, вижте! Аз съм първият човек, Преси е втория! Това е записваме го в нашата история. Тук и дойде и каза, че звъни на полиция. Ние тук всички се евакуираме. Хващай.